голи и боси да ходим по този свят. Благодарим Ти, Господи, за всичко. Благодарим Ти, че Ти даде единородния си син да погине на Голгота, на кръста за нас, грешните и недостойните. Господи, завладявай в повече сърца и спасявай в повече души, Боже. Благодарим Ти, Господи, за тези брати и сестри, които са тук. Благодарим Ти от все сърце, че си ни ги изпратил да ронат хляба на живота, за което ние сме жадни, Господи, Боже мой. Жадни сме за Твоето Слово. Гладни сме, Господи. Нека тази вечер брата, който, Господи, ломи хляба на живота, Ти благослови тези думи. Нека, Боже мой, да паднат на добра почва и да дадат стократен плод, Боже мой. Господи, ние Ти благодарим за песните. Ние Ти благодарим за всичко, Исусе, на този ден. За слънцето, Боже, за вятъра. Благодарим Ти за силите, които ни даваш да работим в това слънце на тази жега, Боже. Благодарим Ти, Господи, че всички, Господи, сме добри. Че, Господи, Боже мой, сме в Тебе. С Тебе, Господи. Ето в този час Те моля да минеш от сърце на сърчице, Господи. Кой какъвто товар има, Господи, Ти да го поемеш на Твоя кръст. Кой каквато болка има, Господи, Ти да я полееш с Твоята кръв и да я изцелиш, Боже. Моля Те, Господи, отвънка тези души, които са. Докосни ги, Боже. Приведи носете им тук в този дом, Боже. Това събрание, което сме, Исусе. Нека, Господи, Боже мой, всички да бъдат тук вътре при Тебе, Боже, в Твоята кошара. Ти, Господи, жадуваш за нас. Ако се загуби от 101 овца, Ти пускаш 99 и търсиш едната, за да влезе в кошарата. Господи, ние вярваме в Теб. Ние с Господи се покайваме пред Теб сега. Че Ти си верен Бог, че Ти си силен Бог, Господи, в този час. А сега, Боже мой, благослови ни песничките, благослови Словото, благослови братя и сестрите, Боже мой. Всичко оставаме. Твоята бащина прободена ръчичка. И за всичко казваме, Господи, волята Твоя да бъде, а не наша. Амин. Амин.